Това ден продължава. Отиваме към поредното заседание на Столичния общински съвет, на което съветниците трябваше да направят нов опит да изберат председател. Благойци Целков е колегата, който следи всичко това в сградата на Столична община. Здравей, Благо! Какво можеш да ни кажеш към този час? Вижда ли му се края на тази агония, буквално позволявам си да го кажа, след 5 неуспешни опита да се избере председател на Столичния общински съвет? 6-ти опит, 5 минути заседание и резултатът е такъв, какъвто го знаем до момента, но все пак като че ли надежда някаква има в далечината, защото общинските съветници бяха почти единодушни за едно, да отложат събирането си днес, да не правят опити да избират председател и да се съберат отново на 25 януари. Дават си време до тази дата, за да могат да проведат разговори. Знаете, такава инициатива дойде от най-малките в Столичния общински съвет. Първо анонсираха в твоя ден по Нова Нюз Карлос Контрера, Вили Лилков. Малките партии, Има такъв народ, проведоха такива консултации и разговори. Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София се включиха в тях, но все пак БСП, ГЕРБ остават категорични, че не биха участвали в ротация. От ГЕРБ днес дори не коментираха това, което се случи от заседанието. След него Васил Терзиев обаче каза, че математиката не излиза без политическа партия ГЕРБ или без БСП и заяви още, че ако искате, наречете го червена сватба, но без БСП няма как да стане или без ГЕРБ, без една от големите партии, защото математиката до момента показва, че дори с всички малки партии, плюс Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, резултат е 30, а трябват 31 общински съветници, за да се избере председател. Днес обаче всички говориха за това, че не е важно кое ще бъде името и кой ще бъде председателя, а е важно да се намери конструктивно мнозинство по темите. Иначе Терзиев каза, че не отрича възможността да се говори в политическите централи по тази тема и да се търси опит за изход от тази политическа криза. Борис Бонев излезеше като с по-смекчен тон и каза, че винаги по отделни политики, дори в предния общински съвет, е можел да работи с хора от ГЕРБ, така че не отхвърля категорично едно тяхно възможно участие. Така че става интересно да видим от понеделник на къде отиват разговорите. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Очакваме от теб още подробности в новините. А сега